Ако банята ти е малка, не купувай ваничка преди да видиш това. Представям ти луксозния комплект за къпане от слънчице. Получаваш удобна стойка, която щади гърба по време на къпане. Сгъваема ваничка, която се отваря с едно движение. Мека силиконова подложка за повече комфорт и сигурност на бебчо. А това не е просто канче, то превръща изплакването в приятно души изживяване. А за да е всичко под ръка по време на къпане, комплектът включва и практичен органайзер. Меките силиконови играчки правят времето за баня още по-вълнуващо. И система за лесно оттичане на водата. Без разливане и без усилия. Просто отваряш отвора и водата се оттича сама. Но сега идва най-хубавата част. След като приключиш, ваничката се сгъва до едва 10 см дебелина, а стойката също се сгъва компактно за секунди. И още по-хубавото, можеш да го вземеш на море, на вила или при баба и дядо. Разгледай я на сайта ни moebebe.com или ела в магазинът ни Слънчице.